Вземат ли? Скоро не знам, те скоро са няма матча. Кой иска се вънко, кой стана се? Получи дари фола. Иван, той се разпини, брат. Разпини се като кучи от място. На свеж въздух. Не. Водиш момиче след кръвата и казваш на памет. Пак всеки нас. Ние сме да пас ръка. Те станаха трети в Варна. А той е отбор ли? В Омакса. На Каменец. Има взема ли го? Май са не. Почински. Те Гран просто четвърта година подред. Те вземат, но те Гран Про отдел. Вземат църкви, всякакви. За някакъв португалец се докарали май. И обзето има два отбора само във Варна. Те и Черноморие Варна. А Монес хидростроили бяха. Одесос? Не, те вече са Спартак, ама не са кой знае. Пак са добри, ама на фона на това. И колко отбора стана? 6. Ваша? Имате две групи. Че не угаля. Нашите играят сега в тези лигите, ама фалото къде са. Зафанахте някакво. Във Варна има 60 отбора или колко отбора са? Кой бе стрелял? Ще да гледаме? Те Барса няма такива. Те могат да първото време още да решат всичко. Шавито... Аз като се прибрах, беше един от маршрут, втора смяна съм и тръгвам от завода и... Ти носят ли съм? Пак си. И ние сте само с чупка в глеза на 6 човека. Да. И се заминава. А той царята, ако беше дал диспута за Ами аз като Барса бях, се имаш чувства чувства веднага. Чиста да спомниш. Ама щеш всичко да нямаш да стане по финал. Нашия коментатор до края не можа да разбере кой е отбор. Ама коментатора изобщо не беше за този мач да коментира. Точно до този. Той изобщо не е за никъде. Той вика за... Тези битовите такива са ги набарали. То телевизия вече не е. Оля пък другия с говорни дефекти го сложили. Няма, те всички се изнесаха по нова, само на там. Откакто стана този Данилин Петков. Ама той на спорта е Крумсал. Няма, че той Данилин Петков. Да, на всички. Крумсалов не е ритал в сериал, ако тия къде ще тръгне. Изгониха на гуните си много такъв добър коментатор беше. Аз Тия тъпани го изгониха. гледах 2 пъти Зона Спорт.
той постоянно съм мазнил Григорко направо, не знам, нашите момчета. Овчепко направо, някакво направо. Не виждам, че за нищо не става български футбол. Ти си картона, ти е картона. Ала, къде си, бе? Горе съм и аз на стадион съм седнал на трибуната. Аха, видях, тая после се прибрам с тебе. Това е. Там, къде е вратата, къде е този червен. Ей го е сам махта. Ех, подарък. Те Спартак, дето ще ставаха на каменцата първия бар. Ветераните на Черно море. Те отпаднаха от фулмаца. Кръста кална, когато да е наплюе и пауза. Тежко. Тук с девчата са много голям. Това не е нещо по-сериозно. Ще казвам на брат, че Изварено коляно, ама да не е по-сериозно. да, ама казвам му един месец, брат, не иска на мен, ми казва 2-3 месеца, понеже Представлява за един месец. лесно. Това не е у Испания. Да го правят за 20 дни. 23. Ама той Петър казал, че има тук нищо. Той му риска само да държи капачка да. Не, то не е там. няма Там е руската, не е Москва. Ама как ще Плакна може да е. Как ще разберат пък тук, че няма Резонанс, скъсани? резонанс, не знам. Ще му направи веднага резонанс. Тебе 2 месеца те лекуваха от разтежение, пък то ще отказва връзки. И той е еднакъв, ако е бил, той с аспирин ще го прави. Дет скаше инжекции да ми биде, дет писах на Макси. Той си на Не справя се, чупен как да му кажа комплекс картоф. За отток на другия ден бил с гипс. Ти знаеш, точно 3 месеца игра с костици такива спукани вдолу. Вика, болива и оня му дава аспирин. Всяко не го извадиш пък картона и бати... Те го отепа да пеню. Първо нас го се. Лошо музиканта там направи нещо. Падна. Сенцо, да го играйте. Ще един кръг, чукуйте. Меденови, Ница Селдорадо. А то ще да има второ. Там почва там се отбора на другата на Корема Спирович. Contra Arnolfus. Ето е малко стара изпит. Фиксирани крака, станаха на крака. Не им корнер. Много резки сте при атаките си, Арнолфус. Ори гой.
Всичко е чекали днес. Това трябва да е чайката. Кристиано и добре затворена на Кенет. Атака волната посока Христев. Чупят кафата, то тук се чува как пляс. От Сидеречки. Зелено плетне. Конче втори също гол. Май закъснеш за Затворят се на фал. Колко имаш 5 минути там? Става на западката. Което седна. Голая. Кой? Направо посъднял долу, текал в ръка. Май не я намери, моля. Хубаво решение на Това се вари коляното. Страни. Виката маса бях оправил, не да се отворя в малка и това се казва. Пак ще се намира.
Ровец, сега за кой викаш? Който ти? Да. Кой не играч? Сверен, Горен се отборил. Давай край, Добре. Всичко направи супер и Чао, Батидо. Микрофон. Като го вълче, ръквата му хвана. Той два пъти извади сериозно положение. То са право... Цигара. Как ги поиска? Пак почнаха звездите. Загай, пичер! Застанали да течат. Той един матч.
на вратата на Аеротик. Първи достиг. Kako je na crtu? Greda! Ти се престирва пъти, че ще светка. Става най-големия. На злата ме е мята. Различна облечение от страна на Самарет. Първа група Аеротик. Дълги е стара. Сигдиана. Аз не ги виждам. Малко ми отгорен. Знаеш къде може да е? В гради. Следващата опозиция. Няма значение срещу кого, той трябва да бъде опозиция. Горе, горе. Отравим къде може да е той. Втора група. Сигдиана Аеротик. Да видим какво ще направи. Изключително важна за Аеротик. Голяма драма. Чайо. Гелачката изпърва. От тук нататък е ясно. Но дали всичките гради. Драма, разбираш. Записаха ли го е? Камерите. Браво, Мина! Ето, трябва някой да изтърве. Първия къде? Чакай да се обува. Кава там, като на голяма врата е бие. Тъс на голяма няма да влезе. Се спря. Не ги чакам. Тръгвам с служина. Еба съм ги. Томата трепере в момента, гледай го прави. Трепере! Тома, не гледай, Тома! Не гледай! Слънце стои силно, ей! Още дуспе. Няма такъв. 10 минути да няма да смисъл. Ай, Боре! Престъпници! Как можете да изтървете?
проект малко по-късно. Запазете си силите за това. Така, готови ли сме? Сега трябва да започна с награждането на точен шут, но, уви, няма да стане. Точен шутови имаше, ама не е толкова точен тогава, когато бе финала. Еми ви викате по-силно, така че сте абсолютно прави. Исмет Хаджиев, Испата! Айрохит! Испа, заповядай! Но преди това, докато ти идваш насам, ще помоля да заповяда представителя на Каменица. Хари Ярелов, заповядай, няма как да минем без Хари, защото той е главното действащо лице. Той ще раздава наградите, той ще връчва бирите, грамотите, подаръците. Ето го Исмата, вече се преоблякал, виждам, че снимате и друг екип, освен това на Каменица. Исма позира за снимка. Исмет Хаджиев, вратар номер 1 на Каменица фен клуба Шумен 2015. Какво ще предвижда? Най-куце! Вие сте двама спадарици, там голям спор има. Така, значи най-атрактивен състезател, сега ще ви дам жокер, че това е футболист на трите мечки. И той се казва Атанас Антонов. Айде, Наско. Наско, който реализира. Направо ви го казвам директно, без да гадаете. Дивдяло Шумен! Къде са Дивдяло? Има ли пред... тук сте всички, браво! Най-хубавото, че сте отнали до последно. Независимо, че не можахте да стигнете до заключителната фаза на турнира. Дивдяло Шумен. Значи не е случайна вашата награда, защото не е случайно това, което получавате. Погледнете колко каменица ще приберете и естествено и индивидуални подаръчета в тия турбички. Дивдяло Шумен, най-спортсменски отбора на Автомагистрали Черноморе. Къде сте? Ето ги, знам, че сте да обесили малко носове, но в крайна сметка ще има общо едно издание на Каменица следващата година и ще можете да се поправите. Най-добрия ходеш на гонка до нас. Благодаря. Айде, аз се наредя. Аз не обичам да се снимам, но естествено от ваши изяви през тия 2 дни, един докато пие, друг докато играе, така че влизайте в страницата и се радвайте на себе си. Отиваме към третото място. На трето място е един отбор, който направи страшно добро впечатление. Направи уникален полуфинален матч. Те играят в червено и се казват Вълците! Заповядайте! Това, което мога да кажа, преди да се изкажеш, е, че Вълци ви направиха впечатлението, че имате, може би, най-брилянтните и остри контратаки. И ви подсказва Красимир, че единствени, които са победили шампионите. Това трябва да се отбележи, да. Единствените, които са успели да победят шампионите, това е било изкарах. Второ място! И те се понравиха много, те бяха големия фаворит. Но останаха на второ място. Трите мечки Шумен! Заповядайте. Стойко първи идва. Ето го и Наско, Шутев, Кенев, Христев, Ставенов, златните ръкавици, Пенчев. Аз вече ми научих наизуст Борисов. И Борисов, и естествено тренера. Сега понеже сте много така мощни като мечки, няма място за мен там, аз съм... Още! Шампионе! Шампионе! Агрохикс, заповядайте! Номер 1! Шампионите от Агрохикс! Двама странни спатерици, въпреки че бяха лишени от основни фигури,
това не им попречи да триумфират на финала срещу трите мечки. Грандиозен финал. Може би по-късно Хари ще ни припомни дали имало такъв финал. Това издание на Каменица, толкова много дъспи, трябваше да бъде решен той. И ето ви главните действащи лица. Венцислав Дичев Чайката, Християн Християнов, Марин Ценов, Трайо Грозев Топалката, Христо Христов Пинчера, Борис Борисов Чоле, Павел Колев, Измет Хаджиев Измата и Борисов Николов. Няма как да минем без обявяването и на треньора на Агрофикс. Аня Цветков Чучката! Ето го шампионския запой. Агрофикс Шумен народа в Каменица. Темпата Шумен. Вас, които не участваха в турнира, а пиха бира и подкрепиха.